Броени часове остават до решението дали ще влезем в Шенген. Нидерландия и Австрия вече дадоха сигнал, че няма да ни подкрепят. Не изпълни ли България необходимите критерии и защо сме на път да получим поредното не? Ще говорим сега с бившият вътрешен министър Емануил Йорданов и професор Николай Радулов, бивш главен секретар на МВР и експерт по национална сигурност. Добро утро! Добро утро, господа! Добро утро! Да започнем с този въпрос. По всичко личи, че днес ще получим поредното не за Шенген. Какъв удар е това за България? Професор Радулов? Сигурно е, че няма сега да стане, но също така е сигурно, че ще стане, което е положителното. Аз мисля, че прекалено трагедизираме ситуацията. Сега, истината е, че най-вероятно следващата есен ще бъдем приети в Шенген. И разбира се, има причини за всичко това, което се случва. Ние много така гордо заявяваме, че сме изпълнили всички изисквания по встъпване в Шенген, но тези изисквания са свързани с модерните информационни системи, които са част от концепцията на Европейския съюз за умна граница. Само че това, което в момента се проверява и за което сме минали проверките, е ключалката на вратата само. Тоест, това е системата за вход-изход в Шенген. А това е все едно да имаш умна къща и да сложиш умна ключалка на вратата, прозорците ти да са отворени, оттам да влиза всеки, който иска. Така че, докато не покажем, че границата, ако не е непропусклива, което е невъзможно, поне да пропуска по-малко мигранти. Защото шенгенската информационна система и това, което се прави с умна граница да автоматизира колкото се може повече процеса на влизане и излизане, да ускори процеса на движение, то има за цел да предпази от хора с нередовни или фалшиви документи, контрабандисти, трафиканти на хора, които ги прекарват с фалшиви документи, но всъщност не гарантира навлизането на неидентифицирани хора в Европейския съюз. И това е проблема. И тъй като и Австрия, и Нидерландия си патат от мигранти, част, които са минали през българо-турската граница, е естествено тяхното негодование и опита поне да ни покажат, че трябва да стегнем повече гранични контрол. Казвате, че основателно, че ни казват стоп за Шенген. Основателно е, макар че биха могли да направят една отстъпка, както ни се направи отстъпка при влизането в Европейския съюз. Господин Йорданов, така ли е наистина и само мигрантите ли са причина сега да чуваме не от тези две държави? Според мен не е така. Първо би следвало да живеем с мисълта, че сме част от една голяма общност, наречена Европейски съюз. И когато се отправят някакви упреци към нас, мисля, че тези упреци би трябвало да рефлектират и към хората, които ни упрекват. Защото те не може да стоят отстрани и да казват, там нещо не се случва или пък границата се минавала с 50 евро. Както каза премиера на Нидерландия. Да. Бих му препоръчал тия 50 евро да си ги сложи в най-задната част на портфейла и да забрави за подобни метафори. В същото време обаче е ясно, че когато Европейския съюз като цяло признава, че сме изпълнили техническите критерии, а в същото време има две държави, които са против приемането, това означава зле свършена работа от страна на политиците. И в такива моменти си спомням времето, в което ние работехме да паднат визите за българските граждани. И тогава, няколко дни преди решителното гласуване, белгийският вътрешен министър Антуан Дюкен се беше обявил против България. Но тогава той дойде в България, водихме го на капитан Андреево да види на място как стоят нещата. След това разговаряхме за това какви са възраженията му и какво предлагаме ние като начин за решаване на проблемите, които те виждат. Включително той се срещна и с министър-председателя Иван Костов. В срещата с който разбра, че на Министерство на вътрешните работи има пълната подкрепа на правителството за извършване на
тези действия, които трябва да бъдат извършени. Два дена по-късно човека гласува в полза на България и визите паднаха. Но ние имаме една ситуация, при която българския Меси преди 10 години каза, че всичко било изпълнено, трябвало само отвън да се измаже една стопанска постройка на капитан Андреев и нищо друго. Ами като е готово всичко, какво означава това, че те нямат необходимия контакт с съответните свои колеги от другите държави и поради това има някакво неразбиране и има проблем. Господин Йорданов, казвате, зле свършена работа на политиците. Политиците ли трябва да носят отговорност за това, че сега най-вероятно няма да ни се случи приемането в шенгенското пространство? Няма кой друг. Само политиците? Да. А действията, които обяви служебния премиер Галабдонев, че, така да кажа, ще имаме ответна реакция, ако сега получим не към Нидерландия и към Австрия. Какви действия можем да направим? И не знаете ли малко, че им се сърдим, че ни казват не и сега ще ви накажем? Не знам какви ответни действия бихме могли да изпълниме, освен Нидерландия да ни поиска нещо и ние да кажем не. Но имайте предвид, че тези прословути 50 евро, които толкова възбуниха душите на управляващите, които и да са те, включая и на главния прокурор, са метафора. Мигрантите, които се разпитват от нашите власти, твърдят, че за да минат в България им се иска от 3 до 5 хиляди евро. Така че това е само една метафора. Той искал да каже, че страната се влиза срещу заплащане. Не трябва да се концентрираме върху това и да се опитваме, както миналата година Македония ни засипваше с обиди, защото отказвахме да я пуснем да се задвижат процедурите по Европейския съюз. И ние сега да се опитваме някакси да въведем някакъв език, с който да обясним колко са лоши Холандия и Австрия. Те си имат своите причини да мислят така и всъщност това, което трябва да се направи, две неща са. Едното е да се поработи по обезпечаване на граничната сигурност. Не е верно, че Европейския съюз нищо не е направил. Половин милиард, т.е. някъде към повече от половин милиард лева, но да кажем около 350-400 милиона евро са дадени за укрепване на границата, за информационни системи, за прословутата ограда и тези пари, половината от тях поне са отишли в нечи джобове. Затова говорят за корупцията, защото корупцията не позволява да се укрепи както трябва границата. И сега при искането на министър на вътрешните работи за нова помощ, те се отнасят много скептично. Къде но обаче господин Радулов се говори за един репортаж на Sky News, където се твърди, че има стрелба по мигранти. И това тенденциозно ли е, за да може да чуем първо, не? Първо, никой не обясни къде и как се е случило това. Много не е ясно. Има сериозно съмнение, че въобще става дума за българска територия. Това е едно. Второ, когато аз съда по съобщение за граничен инцидент на Министерството на вътрешните работи, когато 60 души нападнат екип от гранична полиция, който от двама души с или без куче, с камъни и дървета, аз се питам как трябва да се реагира според мен. Това е смъртоносна опасност за служителите и опасност за националната сигурност, така че дори да имало такъв случай, аз бих приветствал употребата на оръжие. Вие знаете, че само преди 3 седмици, ако се не лъжа, убиха на български граничар точно на границата с огнестрелно оръжие. Каква е гаранцията, че след камъните и дървета тия хора няма да извадат оръжие и да почнат да стрелят? Границата се пази. Ако някоя правозащитна организация знае по друг начин как да се пази границата, моля да заповяда. Има ли опасност обаче? Вие казвате, че най-вероятно ще ни се случи приемането в Шенген през септември следващата година. Има ли опасност обаче това да се отложи малко по-дълго във времето? Господин Йорданов. Какви са рисковете? Аз мисля, че това решение ще е свързано с политическото развитие в страната, в наличието на правителство, което да работи по въпроса. Тоест вътрешно-политическия фактор е важен. Вътрешно-политическия фактор е също важен, да. Тази неопределеност, която цари в момента в страната, също поражда съмнение за времето, в което можем да бъдем приети. Господин Йорданов, вие казахте, че основна вина имат политиците. Обаче, ето виждаме, някакви действия се правят. Ето, в последната новина, около 10 души са задържани в мащабна операция на ГДБОП срещу каналджиите. Отново мигрантите, които явно ни спъват по пътя към Шенген.
правим ли достатъчно наистина, ето акции след акции или не, вие като бивш вътрешен министър? Ние говорим за рутинна работа на МВР. Това е нещо, което трябва да се върши постоянно. Всеки. Дали ще е под формата на някаква мащабна акция, дали ще е под формата на работа по множество единични случаи, това е отделен въпрос. Но когато говоря за вина на политиците, аз нямам предвид единствено това, което се върши в България, а и това, което се върши в дипломатически план. Да, Нидерландия ни дойдоха, въпреки че ги канихме, за да видят как се справяме. Ами, не са дошли, защото очевидно контакта някъде е скъсан. Добре, освен тази акция, която виждаме сега за каналджийството от последните минути като информация, от вчера видяхме още една мащабна акция. Акция бяло, целенасочени ли са тези акции сега, точно в този момент и какво ни демонстрират? Възможно това да е свързано с заявлението, че няма върховенство на закона, че организираната престъпност е силна и корупцията действа в България. И сега с тази акция да се демонстрира преди днешното заседание, в което участват министрите на вътрешните работи, че се взимат мащабни мерки. Мен това, което не ми харесва, е, че досега заловените са заловени с малко марихуана, а бялото предполага хероин и кокаин да бъдат залавани. Мен ми е много интересно в отчетите на тази операция дали ще има заловени големи количества хероин и кокаин в Студентския град, който е всеизвестно депо. Там си спомняте, че минал 20-та година, преди две години, заловиха към 380 кг хероин. Така че, нека да видим каква е тая акция. Дали е PR акция или ще излезе нещо наистина от нея. И за първи път виждаме такова взаимодействие между МВР и прокуратурата в действията за тази акция. И двете организации имат нужда от това да демонстрират точно преди днешния ден, че работят. Господин Йорданов, на вас какво ви говори тази акция бяло? Ето имаме задържани 150 локации в цялата страна. Даже ученик вчера при него са открити 20 таблетки с екстази. Какво ни казва тази акция? Не съм склонен да оценявам една акция в началото на нейното извършване. По-скоро някакви изводи могат да се правят тогава, когато се види какви са резултатите. Защото всеки може да прави каквито си иска акции. Ако нещата не издържат в съда, в последствие акцията ще се окаже безсмислена. Какво си мислите, че е подготвена дълго време или направо сега е направена малко така, както каза професор Радулов, като PR акция да се покаже, че се върши нещо? Нямам информация за да говоря, но се надявам, че става въпрос за целенасочена дейност. Но в МВР как се правят такива операции? Защото все пак не е ли една голяма подготовка, събират се доказателства, дълго време следят се тези хора, все пак някои оранжери видяхме в камиони. Това е акция, която се извършва в основа на досега придобити данни. Тоест, структурите на МВР, колкото и забавено да работят през тия няколко години, все пак работят, известни са им наркоразпространители. Лошото е, че сега се хващат дребните дилери, те, както известно, са за еднократна употреба. Иначе през тези години, особено когато беше тая така наречена COVID-ваканция, потреблението на наркотици не е намаляло. Там даже някои нови форми, т.е. дигитализира се до известна степен, защото заявките, за да се избегне пряк контакт, се правиха през интернет. И интересно да видим сега колко депа за наркотиците, като аз съм уверен, че в момента има достатъчно и синтетични, и естествени наркотици в страната, какво количество ще бъде заловено в крайна сметка. И дали всъщност този тип акция може да противодейства на разпространението на наркотици? Ако има такива акции, те не са периодични на дълги периоди от време, би трябвало да проработи. Но всеки в Студентския град знае, че пред дискотеката има дилър или вътре в нея и кой е той, как може да се снабди с наркотици. Това нещо трябва да се приключи. Аз от години го говоря. Господин Йорданов? Има и нещо друго, което се знае. Пред дискотеката са дребните дилъри. Да, така е. Това не помага. И през тях много трудно може да се стигне до горните нива, защото на никой... Тоест, схемата е много дълбока и трябва да продължи да се работи в тази посока, за да имаме реално резултати. Това е работата на ГДБОП, да установи кои са вождовете в цялата тая система и нещо, което като че ли всички го знаем от дълги години, разпространението на наркотиците в София следва
картите на районното управление, границите на районното управление, което ме така кара да си мисля за някои други неща, които са работа на вътрешна сигурност. Говорейки за сигурност, последен въпрос към вас, за да направим така един лек преход, понеже ще говорим за темата с Германия и това, че имаше опит за предотвратен опит за преврат. Как се обяснявате ви тази ситуация? В Германия предотвратяват преврат. Ами, крайно десните са, от като почна мигрантската криза, са много активни. Те непрекъснато се стремят към властта, успяват да вкарат и в местните парламенти, и в централния свои представители. И очевидно са решили, че сегашните подходи на правителството по някакъв начин да продължават линията на мултикултурализма, не е линията, която Германия трябва да спазва. Господин Йорданов. Винаги ще има хора, които ще търсят решаване на проблемите чрез крайни мерки. Въпросът е доколко обществото е в състояние и има сили да противодейства. Добре, благодарим ви много за този разговор.